О, здравейте хора, вижте сега. Ще караме такъв хубав такъв камион. И сега чакайте да си направя тук нещата. Добре. Сега даваме газ. Даваме газ напред. Сега завиваме. Да даваме газ към мястото, което ще ходим, което ще отиваме на едно място. Сметко. Може и да не знаете какво е. Завързваме. Чакай. Скажи принцеса. Ох. Не? Не. Зачакам. 10 000 лева. Това ще взем. Това ще взем веднага. Веднага ще взем. Не. Малко. Това нещо абсолютно няма да правя, защото е 10 000 лева. Евро, какво? Сега ако се върна още един тъп, ще имам 20 000, ако ще имам 30 000 евро, не, и мога да си купя дав. Ей, no way, сега отиваме надолу. С цялата си газ. Сега отиваме надолу. И от тук. И сега тук даваме газ. Тук. Майко. Мале. Тигнах 100. Тук намаляме. Отиваме тук. Спираме. Така, лайкнете клипчето. Абонирайте се за канала. И от мен. Чао!